Добър ден, това е Шарен Кулевиз. Данес не се отпреждаща Яна Бояншев, че е по-образлъжител, да казвам, за това е отличила. Тук съм наредила на пако и напачно управля и изравля негово име за на мен, на мен и на тебе. Е то навадо, пословен по свету да се пач управля нека... Нека наведбе, за ктере пакчно вемо да не веляя за едецем, от ен трудко. В тем да желиш нека придобит, нек интерес, увалял, да какво ли не, то вариятно само пословен свету. Дайте е наложимо, не усилие, си познаваме. Се дъргач не да поста добите стовени. Мислам да се да. Никер, да се е. Не съм. Хайде. Съм код запирам, а съм и